Здравейте, аз съм Борис. А това е моят приятел Марти. Здрасти! Ние сме в парк Сандански. Там, където е така нареченото водно колело. Но разкриваща гледка зад водното колело. Вижте. Огромна шахта. Просто страх ме е да доближа. Тази шахта има история като мелница. Тук е един богаташ е имал така наречената мелница. Но след това общината, как да го кажа, направила мястото, така да се обществено да седят хора, има пейки, масичка за карти. Оставам да направя пак. Ето го, виждате го. Тук може да пострадат доста деца като нас. Много важно да гледате толкова. Да, много опасно сега, където съм аз. Понеже това тук всички бетон е изгнил и директно мога да си пропадна с него в шахтата и да се закопая сам. Нещо да кажеш? Ами, внимавайте. И никога не се надвествайте толкова, че на такива опасности. Да. Тук е била много стара мелница. Това е шахтата. Както виждате, сега ще ви покажа ротора. Вижте, всъщност доста хора са го виждали, понеже както виждат, тези буклуци са доста отдавна. Ето го ротора. Виждате какви буклуци има само в шахтата. Не се заблуждавайте, като увеличавам камерата. Ето го ротора на мелницата. Виждате ли го? Това тук е задвижно от вода. А оттатък, където сега седят хора, там вече е била също самата мелница, която е мелила жито. Много ме е страх да си спусна камерата. Много ме е страх. Вижте тази тръба, която захранва водното колело в парк Сандански. Това пак моят приятел, казвам нещо да кажеш 2-3 думи за Сандански. Не знаете, има също много опасни места. Като това, което сега снима моя приятел. Борис Андрей. Да, така да реши бъде. Знам. Просто трябва да видите тази гледка. Сега ще ви покажа нещо след секунди. Видим как ще Една тръба. Ето в парк Сандански, както виждате, тази огромна шахта е препълнена с боклуци. слизаме вече. Не, чакай. Както видяхте сега, тук е направена така наречената обществено тоалетна и сметище. Както видяхте преди малко, този мъж, главата му видяхте и цялото му тяло. Той преди малко, познайте какво правеше. Ако си помислите за това, не е това друго. Ето я тръбата. Продължава насам. Тук седи моят приятел Марти, Катерин Кирил. Ето огромната тръба, където съм стъпила в момента. Виждате ми крака. Ето тук, когато е била старата мелница, виждате ли тази порта? От тук е минавала водата. Виждате със собствените си очи. Тук е стадиона. Както виждате, мога да ви кажа. Сега моят приятел Марти ще вземе телефона за секунда. Да кажеш нещо?